Пичо е здравейте, аз съм Нико и това днес е историята, която реших да направя. Именно първата ми среща с пакта, с хората от пакта, с Прес, с Хевен, с другите. Това се случи на 24 юни миналата година, 2017, когато отидох аз на OnFest в 11 часа сутринта. Проблема какво беше, че отидох в 11 часа сутринта? Че буквално нищо нямаше. Аз трябваше да седа 6 часа от 11 до 17 часа. Тоест до 5 часа вечерта. За да чакам да видя някой от пакта. Естествено, има късмет. Снимах се с Вената, с Готика, с Нуклива, още преди да е станало 2 часа. Вече към малко преди да излязат на сцената снимах с Хеван и с Дидо. Ожет много яко беше, имаше всякакви работи, имаше батут, имаше компютър с League of Legends, подсъках малко League of Legends, естествено. И след това правих музика малко там на... Имаше едно такова миксери с музика. След това пък, какво правих, отидох при колата, където беше с двигателите съм с без вратата там. Сеща се. Якото баварче. Якото баварче. И въпросът беше, че аз мислех, че билета е 50 лева. А той всъщност 50 лева е бил и за двата дена. Естествено, аз не знаех, че пакта ще бъде и втория ден. И си взех еднодневка, защото еднодневка. Патка еднодневка, човек. Патка еднодневка. И само един ден се видях с пакта, втория ден нищо. Не ходих, защото бях втория ден, па да заболеках. Бас кеф. Дори да, ако не бях на заболека, щях да отидам, а аз бях на заболека, нямаше как. Нямаше как, нямаше как. Та, общо взето тогава развах. Се запознах за първи път с някой от пакта. Получих, взех си една тенска така, пак взех си автографи от различни хора. Имаше там някакви с костюми, които не знаех още тогава, какви са. Мислех си, а тия някакви от League of Legends сигурно са таковни. Обаче, какво се оказа се после, че всъщност това са били такива косплей хора. Обече са в разни там цветни от дъгата костюми и се разхождат с целия център на офиса. И още зато това ми привлече изключително много вниманието в съм пак. Защото малко така стан, ти разхождаш се, от една страна виждаш косплей, някаква си облякла се в зелено, сино и бяло в някакви там скинове от костюми от League of Legends. От друга страна виждаш Шалхекс и Стинуей, а пък от среща па виждаш и Баки с колелото. Кара колело вътре в залата. Това беше може би най-якото събитие, на което съм ходил, може би първото събитие, на което аз исках да отида и отидох. След това писах на Пресли под на клип на Пресли под клип на Хеван. На това в Панагилище те дойдоха, обаче аз така не разбрах, че са били в Панагилище. Така че, както е. Това беше може би единственото събитие, на което исках да отида и отидох. Да, знам в момента, знам, че тече BGC митинг в клуб конзол, само че не съм в София някак да отида, защото съм в Панагюрище. И така, общо зато това беше историята, как аз за първи път се запознах с хората от пакта, с Никича, с Шалхикс и така нататък. Но яко беше. Надявам се да има 3 години пакта да мога пак да отида
И пак да бъде толкова яко като миналата година. Та пичове, това мисля да бъде всичко за тази история. Надявам се ви е харесало, ако така не забравяйте, оставите лайк, се абонирате и натиснете камъката, за да не изпускате клиповете, които качвам. Благодаря, че гледахте, аз бях Нико, ще се видим следващия път. Чао!